Здравейте с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Георги Ганин пита, може ли един фен да се качи в болид от Формула 1, дори само за да го разгледа? Значи, по принцип, може да се качи не само за да го разгледа, може и да кара болид от Формула 1, стига, разбира се, да изкара, нали, един, нека да го речем, съкратен курс или специална програма, която се прави на част от пистите. Болида може да е не съвсем нов, но все пак е болид от Формула 1, може да се направят някакви обиколки с него, не само да се разгледа, а иначе за разглеждане, дори в някои конкретни, как да кажа, уикенди, когато, да речем, има представяне на ретро автомобили, неведнъж те са в падока, хората могат да ги разгледат. Да, окей, те са оградени обикновено, не може вътре да седнеш, но можеш да го разгледаш достатъчно добре. Примерно, спомням си тук за последните години, много ярък пример беше в падока в Абу Даби. Бяха изложили, мисля, че Сотби, бяха изложили няколко автомобила, няколко болида, които бяха обявени за продажба. Реално всички, които влизат в падока, т.е. не само екипите и журналистите, но и гости на отборите, и всички, които имат така възможност да влеят в тази зона, можеха да ги разглеждат изключително подробно. Те освен това дигаха корпуса, покараха двигатели, работи. Така че възможности има много. В някои от музеите, примерно Синсхайм в Германия, има възможност да се разглежда така по-отблизо автомобила. Много, на много места може да има. На Силверстон си спомням една година също наредени автомобили, които публиката можеше да разгледа. За разглеждане няма проблем, за каране също стига човек все пак да има една добра сума пари, която да плати евентуално, за да получи възможност да премине първо кара туристически автомобил, после малък клас формула и след това формула 1. Разбира се, с инструкция, с всички така познания, които трябва да добие преди да седне в кокпита, за да не разбие колата в мантинелите и така нататък. Много възможности съществуват. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.